хореография, включваща фойерверки, димки и естествено ще бъде и пак ви ще бъде прекъснат този мач. Напомня, че самото начало на двубоя закъсня заради хвърлените леки от сектора с готуващата агитка, а сега истинската канона вече на терена. Изключителна атмосфера за феновете и това го доказва най-вече днешния двубой. Много привърженици и на Ботев и на Лудогорец пропътуваха разстоянието до Бургаса. Виждате в момента под трибуните. Съжаление, виждам, че лек пожар има вече пред мястото, откъдето коментираме този двубой. Няма как да не бъде прекъсната срещата, пък смятам, че това идва в удобен момент за Ботев Пловдив, да може малко футболистите да се съсредоточат, да направят по-хладни главите си и в оставащите 30 минути да стигнат поне до изравняване и вкарване на матча в продължение. Много работа се отвори за пожарникарите, запалиха се рекламните пана и недопустими действия в момента. Виждаме, че пожарна кола влиза на терена, изобщо помрачи се този финал. До някаква степен бяха някой налек инцидент, надяваме се да не се стига, разбира се, до това. Виждате работата на пожарникарите, но на 3-4 места има огън пред сектора. Не е само на едно място този огън. Има и знамена, които сега трябва да бъдат свалени, за да не се запалят и те. Има и доста ленти останали на теб. Доста по-добре изглеждат нещата към тази минута вече, а феновете на Ботев опитват да вдигнат своите. Виждаме, че един от привържениците е отказан на хубави терена. Това прави и втори. Взривоопасна става обстановката. Работа доста и за полицията се отваря. Налага се на населението. Охраната на този двубой. Едно от пораженията е, че рекламните пана изгоряха. Се надяваме, че няма да има жертви и всичко ще попремине. Но вече около 4-5 минути, а може би повече, не се играе футбол на стадион Лазур. 0-1 гол на Роман Безек в 58-та минута. Прави разликата.